И здравейте хора, аз съм Пламен, тук до мен е Александър. Днес ще играем в Майнкрафт в един сървър. Ето, по-малко. Лачвах штанологите и ако. И сме на къща на дърво. И ето мен, аз съм Хиробрайн. Да. Той е Стив, както знаете. Да. Баско, сега пада на Човек, аз съм мръднил там. Мръдни са! Мръдни са, бе! бабо. Мръдни са, бе, човек. Започвам с кабел. Стол. Решилно 19 дърво. Мръдни! Абе, вече започна с кабел. Тук отгоре ще бъдат честовете всъщност. Имаш ли честове? Дай ми ги. 3. Да, те са мои, всички са мои. Върху печката. Върху печката. Върху печката, бе. Няма се отварят, бе. Бе, ще отварят, бе. Да, бе, на листа, да. Сега имаме една вълна. Браво. Ще спрем клипа за малко, защото аз отивам до туалет. И здравейте хора, аз съм Пламен и както виждате се върна. Гей, мордо, бе. Какво ти бе? Виждате, направихме стайчки и предстои време малко поигра. Съвсем малко поиграхме и намерихме овци и си направихме легла. Айде, бе, не мога. То се бъгна. Брат, гледай, Лечо. Лечо, крачи тебе, съм виждал. Да, ето някой може да си крафти нещо. Да, ето наистина някой може да си крафти нещо. Лечо, да крачи тебе, отдолу, бе. Яшо! Аз го Бегай откъде. Сашко, идвай, бе! Лад, човек, то наистина не можем да закачим, бе. Аз взях прасе. И наистина не можем да закачим. Къде сме? Идвай, човек, да не се изгубим. Идвам, бе, баба. Аз и ти съм, знаеш какво? Добре, трябва да намерим пясък за прозорци. О, да. Айде, аз имам мръдна. Аз чакай да се хомнем къщата. Ох, майко. Чакай да се хомнем. Значи. Чай се. И ти си я сет хомни. Хомни си я. Чакай, бе. Къ? Бра. Ти си дърг. Сет. Хомни. Ба. Сега като мра, ще ме спам в къщата. Що така си го направиш, що? Я ти го направих, че не ме Добре. Абе, задържи го. Брат, гледай, бъгна всичко. Да, ме е добре. Най-после. Най-после. Нямам думи. Яс. Ела, бе. Дай да ти го се хвали. Не ми играй. Ще схоча в ония океан. Много просто е направим. Сега пък ти може да се кача от стълбите. Трябва да дам назад и после директно напред. Не, да. Това беше нещо така направим. Български може ли? Не, български. Следваме къде има пясък да ти покажа. Аз знам, нали съм по-добре там. Овци! Кози! Направо е леглаха. Дърти прани. Просто ще умреш, искам XP. Дай ми XP. Ти си пуйка, ела тук пуйке! Пуйке! Пана го! Лава. Бабе. Бъзгам. Пана. Намерих ми на скол. Да, бе. Остай малко кол. Остай, моля то. Малко кол. Остай ми, бе! Абе, бяга, бе! Това се чупа кол, бе. Който си намери? Окей, аз като намеря диаманти, начина да ти дам.
Човек, на мене ме лаги винаги. Като правим тук. Виж колко много коми има. Аз съм първи левел. Чакай му, бе. Ти кой левел си? Ти още не си. Само пъсне съм. О, ти точно ли може? Да. Значи аз като намеря нещо, ако намеря няма за мен. Не, че сега как ми се откова. Аз ще дам един. Ти ми взе да... Тук няма нищо. Къде си, Сашо? Брато, къде си? Аз тук видях две крави. Ще имаш вкусните гъбки на... Видях една крава и едно прасе. Брат, вече ще имаме вкусните месуки. Аз съм първи левел. Sorry, my friend. Аз съм първи левел. Първи левел. Не изчакай. Колко? Или ще ми заведе. Че то не зависи кой какъв левел е. What? Къщо ли намерих? Никво. Защо ела да проверим? Не, той е тук да даде. Човек, аз загубих. И официално аз съм първи левел. Ти първи левел. Аз съм по... Чакай, ма. Ох, шит. Не казах, че не е важно кой е първи левел. Добре, мама, чакай. Помогни ми, не мога да напъствам. Накъде? Накъде ли? Нали много зло? Аз се изгубих. Къде си? Чакай, ще се Това не е телепортна. старата мина, бе. Се телепортна. Чакай, как беше? Брат, помощ. Тупа. Не, вече. Тупа. Как се пишеш? Про геймплей. Що не се портнах пред тебе? Къде си при старата ни мина? И на къде трябва да мината ни, де. Къде ето там. Да, знам. Уи. Къде си? Ето ма, бе, слапенгер. Къде си? Каква хиро, Брайан? Ти сама за буку. Добре, бе, шум дюк. Човек клипа не стана ли много дълъг? Колко часа е стана? Бъде много часа. Кажем 3 часа. Малко овца. Коста Пинокио. Умри, бе, Пинокио. Аз съм официално в лево. Помниш днеска, само ти звъна и ти викам Коста Пинокио. Брат, аз съм официално съм първи лево. Втори де. Втори лево, гати. Защо ти само и аз искам. Не па не получаваш лево и храна. Брат, аз имам само трябва за една... може да се направим стрели? Човек, идвай. Идвай в хомето. Брат, аз вече... Аз имам 5 кол. Да. Да го слагам да спечем, да печем нещо. Храната ще тази. Да, аз имам храна. Ама аз имам изпечена храна. Не е изпечена. Чакай, бе, тук има дърво. Защо да си хабим дърво? Кой да хабим или дърво? Човек, кой да хабим или дърво? Бързо кажи. Пръчка хъба. Брат, аз по храна имам направо. Изпечени са. Човек, ела ти дам. Човек, че още младен си. Направи го натурално, е. Не. Аре, бе. Лот намери 3 овци. Брат, колко неща вече намерим. Май вече... И си трети лева, аз имам при тебе да. Чакай, ма. Къде си, бе, човек? Гачи, ти близко до холмето си ги намирал тези. Да и малко и на мене. Няма. Пропусна овца. Ха.
Шовцо. Ела тук, ма. Гътъв. Валеус. Първи. Пишай с косъм. Не е важно кой левел, кой левел. Не е важно, важно е само да си жив в Майнкрафт. What the fuck, човек, кой дебело дърво? Ела да го щупим. Човек, много дебело дърво, ела да го щупим. Човек, май... А? Дай да... Аз да направя една моя. Аз се изгубих май. Не. Да, напротив съм. Да, човек изгубих се, само не така ти виждам. Аре, морде, бе, да просто. Взел. Къде тебе? О, брат, аз съм взел легла. Давай я. Я кръвни. Ако се изнасям да не си учат на тез. Да. А за гост къщата. А го има гост, да. Човека, чакай. А защо си долу? Брат, аз мога да направя картина. Я? Не той човек. Кръвни си картина. Картина най-добре. Що? Картина, че да имам и на оня череп. Скелет на череп. Брат, от мен пъти сега доста неща. А човек, що? Няма сапала. Що не си сложил? Слагам оригинални. Ти оригинални. За какво се качиш аз горе в къщата, че забравих? А да, за картината. Да ни се появи. Ама не бе, човек. Някъде където има 4 блока. Да, едното и място. Да е картина. Ама голяма. Отдолу трябва да я почнеш. Не. Голяма бе, човек, но с голяма. Не бе, аз си крафнах картината, аз ще... Е така. Клипа да бе. Какви море? Дай. Слагай леглото. Брат, Човек, сякаш наистина е навън. Сякаш наистина виждам навън. ти защо нямаш каменни неща? Имам. Даже 2 каменни меча. Брат, аз ще преместя кръфтинга, като ми трябва. Къде? Лад, къде ми камената, братва? Камата ще. Няма даже не Моят съм меч, абе брат, ай спим. Брат, ти ли взе крафтинг тейбъл, защото аз нямам? Не. Уф, извиняй. Аз го щупих крафтинг тейбъл. Аз спирам клипа. Хора, защо беше този клип, надявам се да ви Не е бе, харесал. още. Не, то ще бъде. И надявам се да ви е харесал и чао.